Какво става, хора? Аз съм CKTG и добре дошли в новият ни епизод на кариерата ни с Sunderland, хора. Както знаете от миналия епизод, вече ще играем почти всички мачове на кариерата, както си трябва в истинска, нали, както си трябва кариерата да се играе. Така, хора, в момента положението не е добре, защото имаме 7 мача, 2 победи, 2 хикса и 3 загуби, имаме 8 точки от 7 мача, което не е добре, но сега като почнем да играем мачовете, ще се подобрат нещата със сигурност. Имаме мач сега с Престън, само да видим те на кое място са. Защото ми е интересно, на седмо. Така че, хора, направо да започваме, ще изиграем 3 мача този епизод, както си трябва принципно. Ще изиграем мача с Престън, ще изиграем мача с Бирмингам, този с Уинга ще го симулейтнеме, ще направя резервен отбор, ще го симулейтнеме с него и ще изиграем този мач с Лонзи. Така че, хора, да започваме. Всъщност, хора, преди да започнем, сега да ви покажа, че си играем между другото на Ultimate, само да сме на екипите, защото ще да се бъркам. Играем си на Ultimate, разбира се, не искам да лъжа никой, както си знаете, всички разбира се, че няма го направя никога това нещо. Просто искам да знаете, че си играем на Ultimate и искам да погледна само кои са ми тук халфовете. Така, това беше май, това Future Scout. Не съм сигурен дали аз бях спуснал някакъв. Ама не си спомням. Добре, няма значение. Така, хора, играем си на Ultimate и да ви кажа, който не ме последва в Instagram, може да отиде и да го направи сега. Има линк в описанието на клипа. И също така, хора, дайте да събереме 300 лайка или поне 250, знам, че го направите, заслужава си, защото определено доста труд върна на тази кариера. Игра не малко за един епизод, особено пък предишните епизоди. Знаете, че като играем на един полусезон в един епизод, ти е 1-2 часа снимане на клип, после да го обработиш още толкова, така че не е чак толкова лесно, дайте по един лайк. Така, хора, излизаме също отборът на Престън на Иви Лейн. Това е техният стадион, гости сме. Трябва да вземем матча, друго много няма какво да говорим, имаме нови попълнения, 3 нови, които видяхте, че даже Чонко успява да бележи първия си гол с фанелката на Сандерланд в миналия епизод. Ето го и съставът на Престън. Този Магуайър, централният им нападател, е, мисля, че на миналата или на по-миналата имаше една много яка картичка в Ultimate има. Не съм сигурен как се казваше първото име, може би Стив да е, не знам. Така, други футболисти от този отбор не знам нито един наистина. Така че, да, нашият отбор го знаете, хора, да започваме. Не знам какво да правя. Браво, Ампаду, браво е моето момче, е бати атаката и всичко започна от Ампаду, да видим сега Хътсунодой ще успее ли да завърши тази атака. Хътсунодой удар, имаше за пореден път рикошет и топката не успя да влезе в мрежата на вратара. Дай му, перфектен пас, дай му, Анхел Гомес, сам срещу вратара, Анхел Гомес греда и тук ще успеем ли да вкараме, да, Ли Кетър Мол. Как по дяволи Анхел Гомес ще изпусне от там, не знам, но важното е, че после нашият капитан, кой друг, Ли Кетър Мол, успя да се намеси и да вкара тази топка в вратата. Надявам се това, че ви харесва, че играем с Ли Кетър Мол. Знам, че е 69 оверал, знам, че на 34 или 5 години е, може и повече, но хора, той ни е капитан и мисля, че в истинския живот, че си е реално както в истинския живот да играе в нашия отбор, защото наистина имаме много млади футболисти и е хубаво да имаме един-двама такива, които са малко по на възраст, защото той е единия и другия коне, който е на 30, 31 години, мисля, че Майя тук с Ли Кетър Мол се блъскат и ни дадоха фаул. А тия как ни пресират, направо ужас. Не знам на какъв constant pressure ли са, на какво са, да видим сега. Овиеро ще успели да центрия хубаво. Прави го, удар с глава на Хътсунодой. 2 на 0, 300 минута. Удар с глава на Хътсунодой и успяваме да отбележиме за 2 на 0. Вижте само как ни освиркват. Ебати бокуците. Но няма значение, 2 на 0, 300 минута, което значи, че матчът ни е малко по-лесно, отколкото като е резултатът 1 на 0, но знаете, че 2 на 0 определено не е най-хубия резултат, защото могат ти вкарат един гол и както ти вкарват един, могат ти вкарат и два. Така че, да, Хътсунодой с хубав гол, не знам защо така му оставиха да си скоча, но няма никакъв проблем, той ще си я вкара, така че да продължаваме. Анхел, браво е момче, дай му са. Анхел Гомес, ще успее ли да се реваншира за първия пропуск, който направи в началото на матча? Анхел Гомес, много е бавен. Бавен е и 100 спринт, погледнете само колко се измори. Дай му, пасате към Чонг. Чонг, ще успее ли да отбележи Чонг в тази ситуация? Много искам да вкарам с него. Чонг, разбира се, че го направи 3 на 0 още преди почивката. Наистина, Престън ще бъдат разгромени.
Чонг с втория си гол с фанелката на Сандърланд. Много ме радва. Хора, определено тази кариера ми е много фън да я играя, защото футболистите, които сме взели, са супер яките и супер готините и мога да се вземат още няколко такива, но определено много ме радва кариерката. Надявам се, че и при вас е така. Така че ударете по един лайк в момента. Браво на Чонг! Горе, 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 горе. Не, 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 не. Коне, по дяволите, какво направи? С рамо ли се опита да я избиеш тази топка? Не знам, но много ми е интересно да разбера какво се случи. Топката му беше на главата и той не я отигра, погледнете. Как не я отигра, бе, човек? Може ли още на повторение? Да. То се бъгне нещо, бе, брат. Няма значение. 3-1. Разбира се, че няма как да ни вкарат гол, просто играта така е направена. Така, хора, на повремето изкарвам Чонг. Защото се изморил, ще изкарам и Гомес, защото наистина много бързо се изморява това момче, има 60 стамина, не е много, но не е малко, но не знам наистина, защото толкова бързо се изморява. И ще вкараме лайк на мястото на Майя, този лайк никога не съм го ползвал, така че сега ще го изпробваме този, това по време. Не, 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 браво бе, братар, браво момче, успя да извадя, аз не мога му запомня името, как се каже това момче? Хендерсън, верно бе, Хендерсън. Не мога му се помня името. Право, спасяване на него, за него. Определено не беше най-силният удар, но определено можеше и да влезне. Защото знаете как се бъгат вратарите, както и в тази ситуация. Просто нямам думи. Тревор Челба обаче е на място и успява даже да подаде и хубав пас. Центриране, подвярвате ли? Да, спък. Браво бе, браво, Ампаду. Успява да я вземе, но разбира се, центриране после и това е гол. Някакво да направя. Има ли центриране? Що ме към Коне? Или Коне ще я пропусне, или ще я избие точно там, където не трябва. 3-2, ти ако ме изравнат, просто ще откача. Вижте само откъде, моля ви се. Вижте къде е центриране, вижте го толкова Коне къде изчиства. Как по дяволите може да изчистиш там? Не знам. Нямам думи, брат. Дай му, тиче. Тиче, Ханимен, току-що съм те пуснал, човек. Браво, дай му, още. Идеална! Челба ще ни извади ли отново, челба? Не, града цели! Защо бе, човек? Не, какви положения вкара миналия епизод и по-миналия и сега какво ще изпусне? Просто нямам думи, ако тия ме изравнат, просто няма какво да го коментирам, наистина. Еба ти тъпата игра. Хора, за малко да направим най-голямата простотия. От 3-0 да ми направят 3-3 и щях да откача. 3-2 все пак побера. Успяхме да спечелиме този матч с супер много късмет, може би. Въпреки че имахме положение, нали, да вкараме голове още, но определено и те имаха, така че имахме късмет. Важното е обаче, че успяхме да си вземем поберата. Така че да продължаваме напред. Добре, хора, преди да започнем матчът ни с Бирмингам, искам да погледнем Бирмингам. Не мога да говоря. Искам да погледнем класирането. В момента сме на 12-та позиция с 11 точки, така че не сме толкова далече със сигурност. Една победа ни трябва и мога да се изкачиме до 7-ма позиция. Въпросът е да стане така работа. Абе, може да дигнем с 2-3 позиции с една победа. Така че трябва да победим сега отборът на Бирмингам. Искам да погледнете отново, че ще играем, разбира се, на Ultimate и да ви покажа, че имаме някакви супер яките таланти, които аз съвсем изобщо съм забрал. Имаме King, който в момента не е много добър, но е на 18 години, има 4 звезди на двете, може да играе като CM, мисля, че беше англичанин, да, англичанин и е от скаутите ни, така че е много добър. Граф го бях забравил, той е от Scout Future, този, който ни беше от каталога, където се купува и е много добър. И имаме един нападател, Кели, който се чува дали да го тренирам, има 5 звезди на двете. И може да игра като съта, като цъфа, с ляв крак е. Определено ако го потренираме, може да стане много добър. И даже ще си го пусна, нека влиза да играе, да ви кажа честно, що да не го пускаме. Обаче не знам, то Латмор може би ще трябва да се разделиме с него, но ще видим. Така че хора, да започваме. Да, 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 да. Оле, браво бе, Хендерсън. Спасяване бе, Хендерсън. Хубаво спасяване, но въпросът е, че е много лесно ни просто им даваме ебати тъпите положения да ни правят. Центриране, Хендерсън, браво бе, момчен. Това му е първото спасяване, откакто е с фанелката на Сандърланд, такова по-сериозно. Браво на него. Чонко спя да отнеме тук, разбира се, топката се връща в тях. Това няма какво го коментираме, просто то така е, законът е такъв. Гледай, гледай бе, брат! Защо избиваш бе, Хендерсън? Фания бе, човек, в тебе.
Много е тъпа тая игра. Всеки път, като вземем топката и тя се връща в тях. Горе Чонг. Ребе, коне. Гле. Седми корнер, брат, писна ми. Не. Лошо. Аре бе, брат, не мога взем топката. Гледай какво правиш. То се контузи чак. Ставай, букук. Нема изобщо да те сменям. Не ми се прави. Нищо ти няма. Майка ти шеба и педал. Дай му. Гледай го, бе, брат! Абе, малумен ли си, бе? Не, аз сега нямам думи, брат. Те на земята са двама. Той, ето го. Бегай от тука, бе. Бегай от тука, бе. Май, толкова не е. Бати трагедията, бе. Значи, пред него има един единствен човек. Един единствен и той ще я подаде точно в него, разбирате ли. Абе, майка му дева. Оф, заеби, брат. Заеби, какво да коментирам? Не мога, аз няма да мога ги бия тия. Не мога, как да вкарам гол? Как по дяволите да вкарам гол? Виж къде е чистита пака. Оф, брат. О, леле, майко, така, граф тикъв мога да играеш, ляво и дясно криво. Стол пейс, влиза е в дясно, към влиза кинг. И Лиам минава от ляво, даже не се казва и Лиам, а не мога му запомня името. Ужас, момче, центрия е идеална, моля те, назадна, идеална е, айде Лиам. Лиам, заеби. Приключихме този матч, приключихме някакво, коментирам, загубихме го по много тъп начин този матч, 1-0 го загубихме, с тъпа простотия на толкова не, аз нямам думи, наистина, определено Бирмингам си ме утрепаха, някакво да коментирам, аз не знам дали изобщо имах точен удар, кога е бил този точен удар, не знам, така че заслужено паднахме, но определено можеше да е 0-0, защото тази тъпа грешка, втори матч, втора поредна грешка там правиме. Просто нямам думи, така че да. Хендерсън е дигнал между другото едно врал, вече е 74, някой друг, така като гледам, Майя е дигнал, е станал 73, трябва да смена на него тренировката, обаче забравих. Сега хора ще направя резервния отбор, защото нямаме тук и ще ви го покажа и ще симулетнем с него следващия матч. Добре хора, това е резервният отбор, не това. Това е резервният отбор, защото трябва да имаме и резервен отбор, който нали, да симулейтваме матчове с него. Само че се чудам между Граф и Гулч, кой да играе. Защото графчето ще се развива много, но аре за сега нека играе това. Така че хора, сега ще симулейтнем следващият ни матч с този отбор. Единственият титуляр, който ще играе в резервите, ще бъде Хендерсън вратара ни, защото ми е по-сигурно с него. А и той стамината на вратарите, знаете, че те могат да играят колкото си може. Колкото си искат мачове, но при тях не е проблем през два дена да играят. Така че симулейтваме мача за Карабао Къп срещу Уиган. Да видим какво ще направим. Те са с две поредни загуби и след това един хикс. Не са в най-добрата си форма, но пък ние излизаме с резервният отбор, така че да видим. Пуснал съм Кинг, един юноша ще играе. Така че да, надявам се, че са скаути като дойде ще ни донесе няколко добри такива футболисти, защото искам да вкараме няколко, поне един в титулярния ни отбор да вкараме един юноша. Единствено поверхме, после Гарнер ни изравнява. Лайк, 2 на 1 успяваме да вкараме. Гарнер изпуска дуспа. Това е техен футболист. Лов, 83-та минута, жълт картон. Но победа за Съндърланд срещу Уиган с 2 на 1, което значи, че продължаваме напред за Карабао Къп. Така, сега следващият ни матч, кой така контузен за 2 седмици. Добре, хубаво. Сега имаме матч срещу отборът на Слонзи. Сега всички футболисти ще са ни на макс, което е добре. И нали вече ще. Да, което е добре, трябва да така се изразиме. Защото определено много бързо се изморява Анхел Гомес и Чонг също така. Така че е хубаво, че футболистите ще са ни на макс. Само погледна какви са ни следващите мачове, принципно. Ипсуич, Чарлтън и Скънторф, които са се класирали. Това е интересно. Така че следващият ни епизод ще е срещу тях. Така че да започнем хора мачни срещу Слонзи. Добре, хора,
трети и последен матч за този епизод. Определено миналият ни матч доста се изнервих, сега няма какво се лъжем, но заслужено си загубих, така че да, няма какво се сърда. Излизаме срещу Слънце и това ще е много по-тежък матч. Би трябвало да е много по-тежък матч от миналия, но най-вероятно няма да е, защото така е направена играта. По-слабите отбори понекога те отрепват, а силните ги биеш по 2-3-0, но ще видим, разбира се. Така, отборът на Слънце има много добри футболисти. Така сега като гледам, много-много не ги виждам. Виждам само Аю, Асоро виждам, Фултън капитана им, друг Том Керел, може би трябва да е това. Наутън, този десния бек го знам, други така не виждам много добри футболисти. Така че, да, ние хора излизаме с напълно титулярен състав, с което разполагаме най-доброто, разбира се. Няма смисъл да ви казвам отбора. Така че, да, хора, да започваме матчът ни срещу Слънце. Пасите към Ли Кетърмол, който подава към Майя. Майя, това му е шанса на Майя да вкара, обаче няма си Зокоми и подава към Ахил Гомес, който ще изпусне. Много съм тъп, ама много съм прост. Защо подявалите подавам към Ахил Гомес, като той при това има и 60 финишинг? Не, аз съм голям тъпанар, нямам думи просто. Тръгни. Пасите сега ще е към Хътсън Одой. Пасът, разбира се, ще мина, ще успее ли той обаче да направи нещо тук. Хътсън Одой навлиза навътре. Хътсън Одой! Хътсън Одой! 1-0 срещу Слънце. Страхотен гол на Хътсън Одой. Както винаги той успява да го направи. Толкова ми е лесно с него да, да навлизам навътре и да я бия. Че нямате на представа. Има хубав удар, това е хубавото. Но не мога да разчитаме само на него. Определено разчитам само на него и да правя едно и също. Навлизам навътре с него и бия. И в повечето случаи има рикошет и топката не влиза. Но този път за наше щастие топката влезна. Да видим сега челба към Хътсън Одой. Хътсън Одой подава към Ли Кетърмол. Ли Кетърмол замахва. Ли Кетърмол! Удар на Ли Кетърмол и нашият капитан отново го прави. Кой друг освен нашият капитан? 2-0, 25-та минута. Страхотен гол на Ли Кетърмол. И пак ви казвам, хора, казах ви го и преди да почне матча. Винаги слабите отбори като Бирмингам не са много добър отбор. Сега няма какво се лъжим. Ме бият 1-0 и ме отрепаха. И сега ви казвам, че силните отбори като Слънце, Слънце са отбор, който беше в Висшата лига. Сега ще паднат с 2-3, но аз ви казвам, просто играта не е направена как трябва. Браво бе, браво бе, че обанало си голям. Пасте към Ли Кетърмол. Пасте към Майя. Майя! Удар на Майя! Не, това влезна! 42-а минута, какъв гол на Майя. Хора, заклем се това. Определено не мислих, че влезна. И още не му повярвам. Определено все едно влезна отвънка на градата във вратата. Все едно е скъсана мрежата. Някак си не ми изглеждаше много реално как стана, защото вижте как се завъртя, но не успя да я вкара Майя. Браво на него, 3-0. До момента матчът за нас се развива перфектно. Майя. Майя подава към Ахил Гомес. Да видим. Ахил Гомес, мале брат, той направи ли един спринт, е умрял. Просто направи ли един спринт на Макс, Ахил Гомес после трябва да почива 3 месеца. Така че го изкарвам. Също така ще изкараме и Ли Кетърмол да си почине, заслужена почивка. Успя да вкара гол капитана, както винаги. И се чуда да вкарам ли Граф. Аре, няма да го вкарам още, но той ще е следващата смяна. Така че ще изчакам още малко. Ай, Хътсън трябва да го изкараме, че си е ба майката. Така, хора, и последната смяна ще е Хътсън Одой. Ще вкараме на негово място Графчето. Определено искам да го ползвам повече, не знам защо. Някак си кефиме това, че е 70 оверал на 18 години, което е доста добре. Граф. Добре, хора, и тук приключва третият ни и последен матч за този епизод. Завършваме епизода с 3 матча, 2 победи и 1 загуба. Но определено се радвам, че успяхме да вземем този матч. И то също Слънце с 3-0. Така, пак казвам и преди матча, ви казах и по време на матча, че е много тъпо това, че играта понякога не е направена както трябва, разбирате ли? Не може да ни бие Бирмингам, въпреки, не че не мога да стане писнихи в живот, но супер рядко, разбирате ли? Бирмингам да ни бие с 1-0, нали, отрепаха ни, трябваше поне с повече да ни бият. И после излизаме срещу Слънце, които са цял живот в Висшата лига и да ги биеме 3-0, което е супер тъпо, но има и такива матча, какво да правиш. Така че, хора, в момента сме на 10-та позиция, мисля, че сме. Почнахме на 14-та този епизод, ако не се бъркам. И сега сме на 10-та. Малко по малко изкачваме нагоре. Определено се дръпнаха Middlesbrough и Stoke City. Но, пак казвам, с 10 точки са пред нас. Не е толкова много. Така че, да.
Това ще бъде всичко, хора, от този епизод. Надявам се, че клипа ви е харесал. Виждате, опитвам се вече да правя да играя всичките мачове на кариерата. Надявам се, че това го оценявате, защото наистина е доста повече игра, отколкото нали, да симулейтваш, и то е нормално. Така че, хора, надявам се, че клипа ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, дайте събреме 250 лайка. Също така, ходете ме последите в Instagram, има линк в описанието. Така че, хора, това ще бъде всичко от мен. Чао, чао! Yeah.